Какво очаква скорпионите през 2024 година? Първо, много важен за скорпиона е преминаването, транзита на Плутон в Водолей, който се случва в края на януари до 2 септември на 24 и след това окончателно от 20 ноември на 24 година. И защо е важен? Защото Водолея е знак в напрегнат аспект с Скорпиона. По този начин Плутон във Водолей в следващите години ще започне да създава доста напрежение и доста стрес на скорпионите. Всеки Плутонов транзит е труден, защото той изисква да се променяме, но когато Плутон е в напрегнат аспект към нашето Слънце, то наистина тогава предизвикателствата в живота ни могат да станат наистина, доста сериозни. С този Плутон във Водолей в следващите години на скорпионите ще им се наложи наистина да си трансформират представите за живота и начина, по който правят връзките и контактите си. Сега, понеже Водолей е четвърти дом на скорпиона, в следващите години родените в следващите няколко години, родените в първите градуси на скорпиона или с асцендент скорпион в начални градуси, ще започнат да усещат търкане и стрес в семействата си, в отношенията с най-близките, стрес около родителите и малко или повече ще трябва да са доста внимателни, когато се опитват да се изграждат материалната база, строежа на дом, покупките на дом. Това са по-конкретните обяснения, че всеки Плутонов транзит може да има различни проявления в живота ни. И това, което е съществено, че трябва да минаваме съзнателни през тези транзити, изключително съзнателни, защото иначе никога не е много лесно да преминеш един Плутонов транзит. Така или иначе той ще те трансформира, ще те промени накрая, но винаги е по-добре да знаеш през какво преминаваш в крайна сметка. И следващият важен момент в транзитите за 2024 година, това е, че Уран се движи в седми дом на знака Скорпион. Уран в 2024 година продължава да създава стрес в много сфери на живота на Скорпиона, особено в сферата на връзките с другите хора. При много скорпиони, особено родените в втората половина на знака Скорпион и тези с градуси, с асцендент във втората половина на знака, може да има сериозни проблеми в брака, в личните връзки, в отношенията с най-близките хора, с тези, които работи в екипи. При много скорпиони с този Уранов транзит пък ще има някакви много сериозни проекти за големи промени в живота, за големи премествания, за, приключване, да речем, на стари дейности по силата на чисто външни обстоятелства, влизане в съвсем нови сфери на дейности. Юпитер ще бъде в седми дом на Скорпиона до към края на май. С този Юпитер в седми дом при много скорпиони ще има възможност благоприятно да се уредят отношенията в бизнес съдружията, в брака. Ако е имало напрежение, този Юпитер ще даде шанс с силата, с цената на някакви компромиси да има уреждане на отношения и заглаждане на конфликти. Иначе с Юпитер в седми дом при някои скорпиони може да има изпечелване на дела, разбира се, до към края на май. Ако скорпионите планират бизнес, съдружие или съвместни дейности с други хора, нека да използват добрите аспекти на Юпитер в края на април до 28 май, аспектите с Уран, с Нептун и с Плутон, за да си създадат някакви наистина добри концепции за това как искат да развиват бъдещи дейности в екипи с други хора. Когато Юпитер влезе в знака Близнаци, за Скорпиона това не е толкова важен транзит. Все пак Юпитер ще се движи в 8-ият им дом до май на 25-та година. При много скорпиони може да има качване на доходи и повече пари.
предимно чрез съвместна работа с други хора, качване на доходи на партньора, който разчитат, брак, да речеме, с някой, на който могат да разчитат финансово, възможности да си уредят някакви наследствени проблеми. Така че Юпитер в 8-ми дом в финансов план може да бъде доста успешен за вас. И то без да ви кара много да се променяте. След това други важни моменти през годината за вас ще бъдат 8 февруари до 23 март, когато Марс се движи в Водолей. Бъдете внимателни, пазете се от конфликти с близките си хора в къщи, пазете се от битови инциденти и премисляйте, ако трябва да купувате имоти или да строите в този период. Пазете здравето. След това 9 юни до 20 юли, когато Марс се движи в Телец. Особено внимателни в личните си отношения, особено внимателни в действията, които предприемате в този период. Пробвайте се да не късате спонтанно и емоционално връзки и отношения. Бъдете внимателни също около 14 февруари на 24 година и около 15 юли на 24 година, когато 14 февруари Марс е в съвпад с Плутон, а на 15 юли Марс е в съвпад с Уран. И двата трудни съвпада, които предизвикват инциденти, конфликти, разправи, стават в трудни за вас сектори. Така че в тези периоди внимавайте, когато примерно карате кола или правите някакви рисковани спортове, внимавайте за емоционалните си реакции. Ретроградният Меркурий в 2024 година от 2 април до 26 април той става в Овен. Този ретрограден Меркурий не е чак толкова важен за вас, нито чак толкова критичен. Той може да ви накара да попромените някои неща на работното си място. Може да имате преразглеждане на отношения с колеги на работното място. Може да почнете да си подобрявате режима на хранене, режима, по който, да речем, спортувате. По-важен за вас ще бъде от 5 август до 28 август ретроградният Меркурий в Лъв. С този ретрограден Меркурий трябва да сте много внимателни на работното си място. Ако искате да сменяте работа, първо се осигурете, че наистина ще бъдете добре разбрани тогава, когато имате някакви претенции. Внимавайте в отношенията с началниците си. И въобще е добро време да премисляш, ако искаш да сменяш, дали си на прав път и после да вземаш важните решения. С ретроградният Меркурий в Стрелец от 26 ноември до 15 декември на 24 година бъдете по-внимателни, когато боравите с пари. Внимавайте за какво харчите парите си, внимавайте с големите покупки, премисляйте нещата по няколко пъти. Ако имате съвместни финансови интереси с хора в чужбина, бъдете 2 пъти по-внимателни с този Меркурий. Желая ви щастливо преминаване през 2024 година.